Здравейте, скъпи зрители! Какво разбирате под понятието патент? Какво може да подлежи на патентно право? Новости или неща, които съществуват от дълги години, единствената ръка, която ги е конструирала, е Божията. Не е завярване каква е ежедневната практика на Европейската служба по патенти от 1998 година насам, а именно раздаването на около 900 патента върху животни и близо 1800 такива върху растения. Тук се отнася за една систематична злопотреба на патентното право за придобиване на основите на хранителната продукция. Това стои в едно отворено писмо с наименованието Никакви патенти върху посевните семена, адресирано до Европейската комисия и Европейският парламент. Независимо от това, че правните въпроси все още не са изяснени, продължава президента на Европейската служба по патенти Бейнойт Батистел безкруполно да раздава патенти върху живи организми. Веднага, щом таксите са платени, получават фирмите, които са подали му си, добри изгледи за одобрение. Относно успорвани въпроси по раздаването на патенти, взима решение един централен и независим от Европейският парламент патентен съд, със седалище в Париж, който ще рече един орган, избран по недемократичен път, който не може да бъде контролиран по демократичен път. Ако и вие сте на мнението, че тези и други несправедливости трябва да бъдат спрени, Препоръчайте ни на близки и приятели.